Не знам дали успях да си направя интрото, но да кажем, че е станало, нещо е станало. Така, последния влог, който качих, беше от Малдивите. Много мая, че не съм снимал повече, но както и да е. Вече сме в София. Днес съм решил да снимам влог отново. Защо не като цяло? Са 5. И от 6 сме на финала на къщата на инфлуенсърите. Вчера Валерия ми драсна да отидем да я подкрепим, така че днес отиваме да я подкрепим. Нямахме планове да ходим на финала, но защо да не? Така че днеска е неделя, 1 декември в Арена София. Аз съм напълно готов, оправен съм. Единствено трябва да си викна такси, да мина да взема другите двама човека. Буквално преди 30 минути разбрах, че Габриела ще ходи, така че предполагам, че всички ще се видим там. Започва в 6, надявам се да не закъснея. Да, ще ви снимам малко по-късно отново. Обляках се супер кежуал като цяло, просто навънка е супер студено. И мисля, че даже и вали, но съм облякал някакви мега удобните дрехи, така че не мисля, че имаме проблем с това. Нека видим кой ще спечели къщата на инфлуенсърите. Ако ви е интересно, просто продължайте да гледате. Валерия Дакова! Истината е, че ние с Валерия винаги сме се усещали още в къщата, че един ден ще бъдем много близки. Да, в къщата се усещате. Да, само усещате. Ама аз, защото съм го прихванал от Вики. Аз опознах Валерия много отвътре. Преносен смисъл. И много дълбоко. Аз знам що. Защото тук не се достригва при него и подава. Не, вярно. Просто Валерия е истински пич. Аз правя голям процент от присъстващото тук, може би. И тези пари ще й дойдат много добре. Освен това, Валерия е човек с голямо сърце и достойна, наистина е достойна да вземе тези пари. И не само парите, вашата любов. Това, което всъщност на нея трябва, защото в този живот тя се оправя абсолютно сама. Добре. Веси, защо? Ще ме топиш ли до края на дните ми, края на дните ми? Ще ме пазиш ли дори от лъжите ми? Ще ме топиш ли до края на дните ми, края на дните ми? Ще ме пазиш ли дори от лъжите ми? Бързо преминаване. Частта ти? Трябва да вземеш честа. Тя е много важна. Това е 16-та финална част. Айде да духа, ме! Тя директно отива да духа. Държи ли? Държи ме. Държи, да. Само че е така ще направя. Големец. Пускай се, дай готов си, взимай парчето. Имаш грешка. Имам грешка. Ето го, който е нагоре, е така. Имаш грешка? Имам. Да. Така ли? Имаш грешка? Добре. Ще погледам последните две пъти. Има още битки, има още точки за разпределяне, а в края на вечерта вие зрителите ще имате правото да подкрепите своя любим инфлуенсър. Имаме и изненада за един от вас гласувалите тук в залата, но не, ще остане за малко по-късно. Ще раздаваме пари, това. Ти не отида на твоя финал, а се появяваш тук на нашия. Измислили го. Някои хора още се радват на това предаване, ми се струва. Не чувам. Някои хора още се радват на това предаване, но как да? Не се радвам, просто ми е странно По така да те същество. виждам. Да, не сме дошли тук да правим. Не сме дошли да правим интриги за Не Кико. сме дошли тук да правим скандали, както казваш. Точно така. Все пак сир трябва да има. Айде нашите! Айде нашите! Искаме наистина да ви се поклоним, простете ни за тия неща, които ни се случиха, но вие се не познавате, ние сме такива мухливци. Така че... Ма защо така правя? По принцип изобщо не съм точна, никаква ме няма в такива игри, но ще се опитам малко по-нагоре, малко по-настрани. Страх ме да не оцеля на някой друг чувалчето. Ох, близо. Георги Янев. Ей! Кико да видим.
С последния изстрел. Ай! Стрела, бе, брат! И тримата едновременно ще стрелят. Янков и Валерия имат по още една стрела, нали така? Те имат още две. Ето, че бързата работа може да се окаже срам за майстора. Добре, пичове, беше и приятна играта. Да видим Янков. Силни думи от Леголас на младост. И... Моля, не се запали. Изгоря, трябваше по-хубаво напоена. Оцелвам, но чучуто не ми се пали. Млади, бе, на теб! Той сега мога да се съсредоточа. Да, имаш два опита. Те си ме чакат, аз се опитам да се концентрирам, но Валерия не е точна. Извинявам се, момчета. Баба Цвети. Микрофончик само една. Аз искам преди всичко да пожелая приятна вечер на всички присъстващи и добре дошли за всички, които не ме познават. Аз съм баба Цвети и съм бабата на Валерия, 80 годишна жена. За Валерия мисля, че се вижда. Вижда се, тя е красива, млада, хубава, талантлива, както всяка баба, и аз се гордея с поведението и съдържанието на вдъшката. Още от много малка тя се стремява винаги да бъде първа. В училище, освен отлична бележка, друга не е изказала. Гимназия завърши с пълен 6. Механотехникум е с пълен 6. Тя е гордост на всичките, които я познават и които я обичам. Какво друго мога да кажа? Мисля, че е абсолютно достатъчно това, което казахте. Хората много ви харесват. Можете да го потвърдим. Може би пък сега е време... Кико добави само една точица от последната си игра и завършва с общ резултат от 12 точки. Една точка разлика между тях. Валерия ще става на трето място и общо събира 10 точки от битките. 9, простете, не мога да смятам. А Янков обаче яко се засили в тази игра и добави цели 3 точки. Браво, Янков, гордея се с тебе. Аплодисменти за Янков. И сега ти си с скромните 6 точки. Да. Виждате колко са малки разликите между някои от участниците и всичко може да се промени. Време е вие, нашите зрители, да се включите в гласуването. Готови ли сте? Чакай, аз не ги разбрах. Дали са готови? Готови ли сте? Така. Ами нека да отворим линиите за гласуване. Да отворим QR кода за гласуване. Сега! Не хапе. То не хапе. Ей, Веси гледа от парчето на Жоро. Кико вече, както се налива, изведнъж почва да връща. Ще се будем всичките по отвратителен начин. За кафе и цигари. Гледате колко съм отчаян. По 2 чаши нека спиеме срещу... 200 уин биткоина. Или... 2... Няма да го казваме. Давай, бе! 2 цигари! Това ли да си инфлуенсър, бе? Това ли е? Това ли са известните на България, бе? Той изкарвам си сама парите, не разчитам на никого и се надявам един ден да се... Това ще пробваме нея. Шоколадната. Или портокалов фон, това е портокалов шоколад. Да. Всеки си взе нещо тиквено.
Ами, приятели, часа е... Буквално преди 10 минути се прибрах в къщи. За съжаление не успяхме да останем до края. Буквално се тръгнахме 40 минути преди да обявят победителя. Доколкото разбрах е Георги. Но просто се наложи да си тръгнем, тъй като наистина ако си бяхме тръгнали след обявяването на победителя, със сигурност нямаше сега да съм си прибрал. Бяхме много гладни. Още преди да отидем в Арена София. И просто решихме да се тръгнем по-рано, защото знаехме, че на тръгване ще има много големи опашки. Просто имаше зверски много хора. Иначе си изкарахме много готино. Беше супер забавно. Наистина ево на Павел Колев, на Ицака, че са направили това цялото нещо. Наистина беше много вълнуващо през цялото време. Бяха си подбрали много добре нещата, които пускаха на екран, докато имаше почивки. И да, като цяло си изкарахме наистина много готино. Честито на победителя. Ние бяхме за Валерия или за Янков, но за съжаление нито един от тях не спечели. Но все пак честито на Георги за победата, заслужено. Ходихме да хапнем. Със сигурност ще съм ви оставил кадри от Арена София. Колкото се мога повече снимах. И да, горе-долу е това за днеска. В момента буквално просто си взимам един душ и лягам да спя, тъй като утре имам лекция. Със сигурност влога не приключва тук. Утре ще ви снимам също. Ще видим колко дена ще снимам. Нямам представа още. Но да, просто да ви кажа, че всъщност си прекарахме много готино. Беше супер фън. И много благодарим за поканата. Така че за днеска ви казвам лека нощ. Виждаме се утре. Ами гайс, добро утро. Отиваме на университет. Така че бая сме се навлякли. Буквално съм с мега удобните дрехи. Просто навънка е мега студено. Нямаше как да ни се сложи някакви мега дебели дрехи. И тръгваме към Уни. Ако успея да ви снимам нещо в Уни, ще е супер, ако ли не, ще ви снимам после. Да, ние отново закъснявам. Чакаме Орхун отново. She loves me, but just with her eyes I'm feeling something the words can't describe. Дойдохме до фотосинтезис, Мери да си вземе фотоапарата и аз ги чакам отвън, защото на мен е много топло. Не искате да се похвалите какво си взехте? Ами, взехме си, аз си взех една камера, който снима 360 X4 Insta 360 с някакъв бандъл за SnowKit. Аз си взех дулп на Canon G7X, който уж бил по-добър, но следва да разберем дали наистина е по-добър. Ей, сега анбоксинга. Реално, отидохме до фотосинтез за нейния фотоапарат, защото тя си го чака. От колко време го чакаш? 3 месеца. От 3 месеца го чака, защото ти казаха, че що се отказа от Канона всъщност? Аз ли? Защото ми казаха, че минимум година трябва да чакам и не ми се чака минимум година. В смисъл казаха и че минимум година трябва да чака. И тя реши. На Марина тук той казаха почти 2 години, така че... Да, така че ако смятате да си взимате Канон, се откажете още от сега. Ма снимаме с Канон! Но снимаме с Канон, да. Да, отидохме за нейния фотоапарат и Орхун реално реши да си купи екшън камера. В момента Марина се чуди дали да вземе Fuji. Пишете в коментарите, моля. Fujifilm X-M5. Да. Аз нямам никаква представа за този фотоапарат, какво ще но... Впрочем, Марина, кажи за вчера. Вчера бяхме на финала на къщата на инфлуенсърите. Ами, ние бяхме за Валерия и за Янков. На Голдс. Кой победи реално аз? Георги. Беше добре организирано реално. На мен ми хареса. Беше много добре организирано. Shout-out. Павел Колев и Ицака. Беше сезон. Просто. Беше много сладко между другото. Да, беше много сладко. Money talks, money talks. Dirty cash, I want you. Dirty cash, I need you. Oh. Dirty cash, I want you.
Да е в 4K го качиш в Instagram, ще ти бутне цялото клипче. Бута резолюцията, да. Реално как можеш да го поставиш? Така трябва. Едната страната е някаква странна да го... Няма да ходим. Сега разбирам как трябва да стоим. Това е кровката. Гайс, аз си прибрах току-що вкъщи и часа е 9. Влизам да си взема един душ, да си направя набързо една вечеря. След това трябва да седна да получа една презентация, защото трябваме представяне. И да, това е горе-долу за днеска. Утре се виждаме за представянето. Да, утре ще ви снимам също. За сега лека. Днеска не съм се включила, обаче добро утро. То е малко след обед вече. А факта, че аз докато представях си тръгна другото момиче, което трябваше да представя след мен. Не знам, просто стана и си тръгна. Правихме генерална репетиция. Бяхме в нас да репетираме нашата 56 слайдова презентация. Буквално 56 слайда. Желайте ни късмет! Ако има кой да снима в залата, ако има някой наш приятел да му да ме снима, ще ви пусна кадри. Ако не, ще ви кажем после как е минало. Ай. Ами гайс, объркахме си лекцията. Отидахме в 2:40, тя се оказа, че е от 4:20. И сега приключихме. И се прибирам към вкъщи. Представянето ни мина супер. Даже много по-добре, отколкото очаквахме. За съжаление нямаше кой да ни снима. Нямаше на кой да се оставя фотоапарата да ни снима. Обаче снимах колегите как представят. 7:30 е. И сядам да си правя другите проекти. И да, това е за сега. Утре ще се включим пак. Казах ви, че ще се включа. Четвъртък е. Вчера нищо не съм ви снимал. Бях си цял ден вкъщи, оправях някакви неща. Сега си стегнах буквално багажа, силно казано. И отивам в Марина, тъй като днес ще спа в тях. Така че ще ви снимам от тях. Най-вероятно ще си изготвим някакви работи. Не знам, ще ви снимам някакви неща. Запътваме се лека по лека нататък. Ще се включим малко по-късно. Отиваме до Била. Кажи, какво ще си готвим днес? Правим тортила. Ще правим тортили. Буквално, ако някой иска да натърси, може да намерите по домовете ни. Да. Ние сме някакви мега антисоциални хора. Мега антисоциални сме. И пак има мега много задръствания. Да, Виж толкова стига. Друго. Имат нова колекция, някаква Делукс, премиум. премиум колекшн. Добре, ще взема един трюфел сос. Добре. Всъщност аз ако го направя, цялото ще ни стигне по принцип. То това е 800 грама, брат. Това е почти килограм. Тази класическата. За тортилата да вземем, не знам, чедър ли, или такова, дето е чизбургърс. Може някой път да си вземем на хубава чабата да си направим. О, да бих. В принцип може да сега си замислим чабата да оставим цяла вечер да предстои, утре да сме. We got the goods. Буквално. Дето прекалихме с играта в снега. Кажа как се отключва вратата ми. Ами хора... Официално се прибрахме. Трябва спешно да си готвим, защото съм наистина много гладен. Ще се видим след малко. Да. Бай!
Къде ще ги режи тия картофи? Това го оставяме да се маринова. Изглежда мега вкусно. Много е приятно, не е Да, натрапчиво. бих си го дипнал чай. Да, вкусно е. Много ма я, че не си взех статива от вкъщи, защото сега няма къде да оставя фотоапарата. Ще да снимам. Делиш. Да. Страх. Ууу. Ами гайс, ние си хапнахме. Доста доволно си хапнахме. Наистина, хапнахме си прекалено добре, хора. И реално е супер изи това да си го направите вкъщи. Има още много. Не знаем как ще го изядем, защото направихме доста повече, отколкото трябваше. Като цяло аз забравих да ви кажа, че всъщност реших да снимам цяла седмица влог. Ще успея да го кача, може би неделя или понеделник най-късно. Нещо такова ще е. По принцип ще се радвам да се абонирате. Буквално 92% от хората, които ми гледате клиповете, не сте се абонирали, само 8% са абонирани, за да продължавам да правя такива видеа. Иначе пак ще си правя видеа, но не знам, някакъв стимул е. Включваме се утре. Лека гайс! Включваме се да ви кажем, че чухме с Габи и Саша и решихме да ходим да вечеряме някъде и после да ходим на Коледен базар. Отиваме да си хващаме метро, понеже е 6 часа и знаете какъв е трафика в момента. Особено ние до Paradise. Отиваме да ядем в Spaghetti Company. Аз не съм хапвал там, а Марина каза, че е много вкусно. Делиш. Габи каза, че и те са хапвали там и било много вкусно. Включвам се да кажа, че всъщност Марина е объркала и отиваме в Spaghetti Kitchen, не Spaghetti Company. Аз не съм хапвал там никога. Сега ще пробваме, ще има тест. Ами, тук е много вкусна лазанията, аз много обичам лазанията. Беше много вкусно. Даже не трябва да си го изям, човек, той е мега голям. Искам да лазаня, брускети, салати, пасти. Да, аз както винаги ядах лазаня и хляб. Хляб. Май си Хляб е уникален. Да. Беше ми много вкусно. Вижте как се е потула от храната, колко е изяла. Цяла чиква. Ти дет ми задаваш въпроса дали съм бременна или просто съм яла повече. И на втората седмица вече съм сигурен, че съм бременна. Но и тук е кухнята. И е много яко. Делиш. Буквално делиш. Ами гайс, ние се прибрахме. В момента е 11:30. Те трябваше да ходим на Коледен базар, обаче валеше и нямаше, просто нямаше как да се случи. Хванахме метро и отидахме до Paradise. Разгледахме някакви работи, взехме някакви работи. В момента чакаме Орхун. Мисля, че днес ще приключи влога. Утре е събота. Надявам се да ви е било интересно. Виждаме се скоро.